Здравейте от националния стадион Васил Левски. Днес поколение меломани у нас бъдват една от най-големите си мечти. Бон Джови наживо в София. Радостната новина за феновете е, че групата вече пристигна. Групата е на българска земя, но тук е пълно с море от почитатели, които няма търпение да изразят своето обожание към тази група. Защо? Because we can. Because we can, това е мотото на европейското турне на групата. И представете си, Бон Джови избраха София, за да поставят началото на европейското си турне. Моля, вижте, всичките тези фенове, те нямат търпение да бъдат тук. Те са тук само и единствено заради Бон Джови, защото няма друга такава мечта, равна на всичкото онова обожание, което Бон Джови събират. Нека сега да видим тяхните първи стъпки на българска земя и хроника на събитията от деня. Точно 20:30 Бон Джови на сцената на националния стадион Васил Левски. Това е от тук. До скоро!